Yeah, very good. Yeah, Samsung very good. It'd be like that too. You can't Right. with your own and stuff. This no more? This no? Check. Ви Samsung тежестта. Това не звалиш. Ти не вадат си тия телефони. Я видим този телефон. Чакай. Я бе. Какво е това за нас, бе? Ча толкова интелигентни не сме. Ча толкова интелигентни не сме. Very good. Я бе. Голяма ерор. Айде щупи го. Айде бега. Айде бега. Няшка Samsung да види. Ти не бават ли се, бе? Жена. Не мога го извад. Daddy, I want this one. А? No, I like this one. Yes, precious. Давай, таси. Давай. Бега, айде, не може. How much is it? Айде, давай.